И по-малко пченичка, децата много се веселят, а пчеличките жужат. Пролет в гората. Пролетта дойде от разноцветни цветята тият и красят целият град. Усмивки озаряват децата и птички огласяват гората. Търкелите идват от билката и ластовички чуроликат. Дървета чушурят, потоци румулят. Разделяват се тревички и вижда много птички, които търсят трохички. Обича пролета, страхотна е тя, а в нашата стая позната учи ни госпожата. Пролет в гората. Стопи се вече снегът, потоци румулят. Катерички скачат, а дечицата не плачат. А напротив, те се смеят и без песнички си пеят. Връщат се птичките до една всичките. Ето го, косът си попява, чрезвете в полето завява. А до стария вън се събуди от зимен сън. Нашата баба Меца позната и сърна и горат. Откъснаш малко зелена тръбичка с моята малка ръчичка. Помина в съпят и разбрах, че полета се навърна на моята. Добре. Айде сядай.